Децата обичат книги с животни и приключения. Книгата на Ванайя Тайя, която малките читатели познават от другата е книга Моливия, е тъкмо такава. И в Мартеничка Кадравелка Ванайя избира вълшебство, за да разкаже света на приказката. Отиваме в страната Мартения, мястото, където се раждат мартениците. Главната героиня е мартеницата Кадравелка. Усетила опасност, мартеничката избягва от дома на баба Марта. Причината – нежелание да се подчини на правилата. Така тя излиза на пътя и се загубва в Снежната гора. Какво я очаква там? Дали ще срещне приятели или точно обратното? Ще се убеди, че от дома по-хубаво място няма. Мартеничка Кадравелка е книга, предназначена за деца с дислексия. Шрифтът на книгата е специално разработен за по-лесно възприемане в случай на дислексия. Освен това, особено с този тип шрифтове, какъвто е използваният в Мартеничка Кадравелка, е, че са предназначени да улесняват читателите с лека до средна степен на дислексия, но да не предизвикват дразнения за читатели без симптоми. Книгата предлага и още едно предимство, което я прави модерно интерактивно издание, съчетаващо най-новите технологии, а именно възможността приказката да се слуша чрез сканиране на QR-код. Така Мартеничка Кадравелка става подходяща и за деца, които още не могат да четат, например 4-5 годишна възраст. Замисълът на авторката е илюстрациите на художника Цветомир Крумов да оживеят след сканиране на посочения в книгата QR-код. Мартеничка Кадравелка е прекрасна история с много ценни послания и е добър начин съвременните родители да възпитават децата си в обич към книгите и българските традиции.